Здравейте, вие сте в редакцията на Телеграф, заедно с нас. Познавате ни, аз съм Виктория Пенкова, с мен е Захари Белчев от криминалния отдел на Телеграф. Захари, ти беше даже преди броени минути се върна от Петрохан, където имаше брифинг. Кажи, моля те, каква е последната информация по случая с тримата убити? Какво разбра ти и какво ви казаха официално? Официалното, което казаха, можете и на предното видео в сайта на Телеграф да видят зрителите. То не е особено изчерпателно като информация, но това, което се разбра, че поне официално за момента МВР работи по разследването на евентуално някакъв тип педофилска мрежа. Това, което аз разбрах и в днешния брой го имаме като информация, е, че тази структура, която е някаква неправителствена организация, горски рейнджери, са организирали курсове за обучение на деца. Какви са точно тия курсове и какви деца са ходили там, не се знае, но хората и от близкото до Петрохан село Гинци твърдят, че са виждали малки деца, такива между... Момичета, момчета също, такива между 7 и 14 годишни, не по-големи. Кажи, какво означава горски рейнджър? Значи горски рейнджър са хора, които охраняват национални паркове, има такава, те не са само в Щатите и Канада, има и в Европа такава мрежа и се оказа, че тази организация членува под някаква форма в общоевропейската мрежа за защита на природата, биоразнообразието. Сега то ще обаче... Те са взели този обект през още 2022-2023 година по времето на министър Сендов, доколкото излезе като информация, имат такава... Да, обаче те са въоръжени, млади мъже, нали, разбрахме, че един от убитите е на 51 години. Да, те са между 20 и 50 годишни, смисъл, не са някакви пенсионирани военнослужащи или там от МО и МВР, такива са млади хора, явно с очевидност, може би с някаква военна подготовка. Местните са ги виждали постоянно, разхождали се с много добре оборудвани, с въоръжени, включително с автомати и включително с много добри джипове, високо проходими, които са били брандирани с такива надписи, че са планински патрул. Вярно ли е това, не знам къде го срещнах, но вярно ли е, че даже са искали, първо не са допускали хората там и второ, че дори са поискали от някакъв граничен полицай картата му да се легитимира? Те по принцип са били оградили с електропастири, камери, въобще на голям периметр, включително маршрута Ком Емине са го преградили, който минава покрай хижа Петрохан, бившата вече хижа Петрохан, която те са стопанисвали и са карали всякакви планинани да заобикалят. Не са разрешавали на берачите на боровинки, които традиционно берат боровинки там да минават и да могат да си берат плодовете. И последното нещо, което разбрах, имали са конфликт с местните ловни дружинки. Даже миналата година се е стигнало до бой, но не е имало стрелба. Защо? За какво се карали? Не са им разрешали да ловуват в района. Въпреки че те си ловни дружинки с имат пълното разрешителни, право за това. Да, просто тези не са ги пускали в този район, въобще да припарват други хора извън тяхната организация. Имаше, или поне късно снощи, имаше версия, че е възможно единият да е убил другите двама и след това да се е самоубил. Ти обаче имаш повече информация. Тази версия възможна ли е или има други, които са по-водещи? Възможно е като версия, защото ние не знаем точно как е извършено убийството, дори с какво оръжие е извършено. Има податки, че на мястото имало множество гилзи, както и следи от куршуми по стените, което говори за стрелба с автоматично оръжие. Обаче точно каква е стрелбата, дали, както се говори, има прострелни в главите или не само,
Дали те са взаимно са се стреляли един друг, имало ли е други, значи доколкото сега аз разбирам, има двама човека, които се издирват, един е даже непълнолетен. Дали тези са стрелците? Пак от техната група. Пак от тяхната група, дали те са стрелците или са някакви свързани с това нещо хора. За момента наистина информацията е твърде оскъдна от това, което от МВР обикновено и при такива по-мащабни случаи, нали, все пак тройно убийство, дали е продължаващо самоубийство, дали е някакво сектантско изпълнение, както Аз сега искам да те попитам за това, защото днеска всъщност се тресе. А между другото, само да кажем на хората, може да ни задавате въпроси, може да пишете, следиме, пишете за всеки случай на латиница, защото така излизат абсолютно всички коментари. Знаете, има малко проблем с самия TikTok. Също така и в YouTube ще бъде излъчен нашият разговор. Виждам, че хората ни пускат сърца и така нататък, но всъщност целта е да ви дадем повече информация. Кажи, защо толкова дълго време отне да се влезе в тяхната база? Това е някаква станция, нали така? То е голяма хижа, която е с почивна база, двоетажна, голяма сграда, високо в планината обаче. Тъй като след убийството или по време на убийството там е възникнал и пожар. И все още тлееше и разследващите не смееха да влезат преди да се потуши изцяло пожара, защото вътре се оказа, че има оръжие, боеприпаси и някакви бутилки с газ. Те вероятно така са отоплявали най-вероятно да, най-вероятно са за отопление, но това нещо спираше, нали, разследващите заради все пак за тяхна сигурност да не се взриви нещо, докато не бъде потушен напълно този пожар. Сега колко е изгоряло от тази хижа, дали е цялата, тя не е малка сграда, не са давали яснота, но най-вероятно е доста засегната и самата сграда, тъй като може би пожар е бил да се заличат някакви следи. Ти задаваше днес много конкретни въпроси по време на брифинга, както на шефа на ОДМВР София Тихомир Ценов, ако не се лъжа така се казваше, така и на директора на Главна дирекция Национална полиция. Те обаче отбягваха отговорите. Какво ги пита? Ти ги пита няколко конкретни неща. Единия въпрос беше свързан с майката на единия. Да, защото по моя информация жена, която е подала сигнал, е майка на един от обитателите на тази хижа. Не е сигурно, аз затова ги попитах дали жената подава сигнала, майката на този човек, той е сред живите. В смисъл такъв или е от тримата убити. Те не го уточниха този въпрос. Това е любопитно дали жената подава сигнала, че нейния син се случва нещо, защото какво е казал сина? Той е казал той нещо по телефона? Той е изпратил съобщение и се обадил по телефона с думите "не издържам повече". И съответно след това тя вече не може да се свърже с него. Няколко пъти се опитва да се свърже. След като не успява да се свърже с него, подава сигнал в полицията. Но така по неофициална информация този човек не е сред убитите, но дали е сред издирваните, никой не уточни. Знаем ли колко души се издирват? Това също не го конкретизираха. По моя информация са поне двама, като един е непълнолетен, някакво може 17 годишно момче, тъй като с тях е много често имало непълнолетни. Сега те дали са им били някакви там като роднини, като деца, не е ясно какви са тези младежи и деца с тях и защо са се събирали в тази хижа. В селото възрастните хора казват, че са стали някакви оргии там, но какви точно и те не знаят, защото никой не се е качвал горе, освен берачи на такива билки, малини, боровинки или разни планинари, но планинарите, които върват маршрута Коме и Мине, от няколко години не са пускани по тези пътеки, въпреки че са маркирани от Туристическия съюз, официални пътеки са, просто са били преградени с електропастири. Което означава, че държавата и в частност полицията толкова е проспала това нещо. Абсолютно никой не е знал какво се случва горе. И какви са тези въоръжени хора? И днеска казаха, включително и от ръководството на областната дирекция и на Националната полиция, че до момента не е имал нито един сигнал.
А самите хора разказват как тези са им искали лични карти, как не са ги пускали, но най-вероятно хората са ги възприемали като някакви органи на властта и са решили, че защо да се обаждаш в полицията, след като униформен вече те е спрел и не иска да те пуснете. Ти мислиш ли, че хората от района са толкова заблудени? Някои да, други просто ги е било страх, не са искали да се занимават, защото все пак това е било нещо като вид паравоенна организация с доста въоръжени, с, както казах вече, с техника. Имали се и с дронове, са разполагали, са дигали да наблюдават периметъра. Единственото те и хората го признават положително е, че са изгонили дървената мафия, разни групи, които преди това са ходили да режат дърва, там от няколко години просто са изчезнали. Но пък явно това нещо е било прикритие на друго. Той е любопитен и основателя на тази... Кой е основателя на тази организация? Това е НПО, нали така? Да, неправителствена това е организация. човек известен като Иво Мексиканец. Този човек е живял дълги години в Мексико. В пандемията 20-та година се връща в България и основава тази рейнджърска структура. И взима хижата, значи хижата е стопанисвана от Фидос Искренов. Това е на... Кой е Фидос Искренов? На Искра Фидосова баща й, като хората казват, че е бил много добър хижар, ходили са при него много туристи. Той не е затварял пътеките около хижата. Не, хижата си е работила като хижа. След като Фидос Искренов я продава на Иво Мексиканеца, вече се затваря, но Иво Мексиканеца не е собственик, но той всъщност я преотдава под наем на Ивайло Иванов, който е един от убитите, едната от жертвите от тези тримата, Ивайло Иванов, който е всъщност наемател от Мексиканеца, който обаче пък е основател на тази неправителствена организация. Сега значи това е много странна връзка. Да, и аз и другото, което зададох въпрос е, защото има такива, те казаха, че тези хора не са криминално проявени и нямат данни никакви за нищо криминално да се е случило, нито да са по какъвто и да е начин свързани, но има податки, че там като една база и като това, че никой не пристъпва, са се укривали всякакви престъпници, включително белгаци от закона от типа на убийците на Алексей Петров, за които ако се върнем, да, аз го попитам, няколко пъти попита шефа на ГДНП и той нищо не ти отговори. Точно след убийството на Алексей Петров бяха блокирали отново прохода Петрохан и търсеха убийците там. По това време тази рейнджърска структура е съществувала и е логично да се попита дали са търсили при тях, знаят ли дали такива хора са отсядали, защото те може на път за сръбската граница да са отседнали да си починат, да пият пълно чайче в хижата, нали, смисъл. Убийците на Алексей Петров. Именно не е нелогично. По тази линия явно или не се знае. Не, ти си длъжен абсолютно. Или просто отказват да го коментират на този етап, но е любопитно. То няма лошо те да отказват да коментират, но тази липса на информация, сякаш в момента изглеждат доста безсилни и не знаеш ти какво да правят, но на терен какво е? На терен не може да стигнем до там, защото районът от Цепен до хижата е близо 2 км по една горска пътека, иначе по стария исторически път е може би над 3 км, но района от Цепен още от подхода от към самия проход Петрохан има много сняг, няма как да се стигне към момента до самото място, да се разгледа, дори да се вдигне дрон е мъгла, няма какво да се заснеме, така че обстановката на самия проход е спокойна, но ми прави впечатление, че се лансира версията за секта, за някакъв гуру, отшелник и така нататък, което е възможно и да го е имало, но ми изглежда така доста повърхностно и някак ако беше секта. Ако беше секта, според мен много по-бързо щеше да излезе повече информация, да има повече яснота. Нямаше да се държат дори медиите в подножието на Петрохан, щяха да ги пуснат до самата хижа, ако е някаква секта с гуру, които правят там някакви заклинания. Само, че има и предвид, с автомати. Има и предвид, че сектата обаче не винаги означава точно това. Да, точно. Просто може би имат някакви подобни взаимоотношения на вяра един в друг, на взаимодействие, взаимопомощ, самите членове на тази рейнджърска структура, но по-скоро от такава гледна точка като секта, не че наистина са секта, поне според мен. Защото ако е такава секта от типа на някакви вярвания, според мен до сега ще всичко вече нямаше да ограждат първо и нямаше и защо да гонят и да не пускат никого, може би трябваше да приемат нови съмишленици. По-скоро нещо друго се е криело там, което...
само да те питам и друго. Ти обиколи района, говори с хората, влиза на най-различни места, за да търсиш информация. Възможно ли е пък там да са се укривали и бежанци? Не е изключено по никакъв начин, защото това е на един от маршрутите, които по принцип ние и други публикации имаме, се ползва за трансфер от Турция към Западна Европа, така че няма, Няма да се няма изненадаш. да е изненадващо, ако имало и бежанци от време на време да са настанявани за престой и прехвърляне вече към други групи. Имаше вчера, само че то е малко така нелепо звучи, обаче аз съм далеч от мисълта да се присмивам на хора, които търсят така някаква вау информация, че още не се знаеш самоличността, че става въпрос за наглите, че са убити наглите. Кога обаче стана ясно, че това няма нищо общо с наглите? Аз го разбрах още вчера, като отидох горе, че са рейнджери и вече започнах да проучвам какви са тия рейнджери, защото беше много странно. Нали? Местните хора казаха, бе, това са рейнджерите, имаше тук едни рейнджери и въобще тази версия за наглите според мен беше пусната от някакви жълти издания с не особен авторитет, които целяха повишаване на рейтинга, да привлекат. Да има кликове. Да. Да има кликове, значи трябва да кажем на хората, опирайте се само на достоверна информация и на журналисти, на които вярвате, защото всеки може да се подведе и да чете неверни неща. Оттам и преценката му става съвсем различна, разбира се. Може ли малко повече да кажеш за Иво Мексиканеца? Аз знам, че ти утре готвиш голям материал в Телеграф, хората ще могат да си го вземат и да го прочитат там в цялост, но да кажеш повече и за хората и в TikTok и YouTube. Какво разбра ти за този човек? Този човек тук се е представил като някакъв еколог, любител на природата, защитник на горите, опазител на защитените зони. Какво точно е вършил преди да се появи в България, обаче не е ясно, само че е живял много години, дълги години в Мексико. А ние знаеме Мексико с какво е известно, само с Да, картелите е си. свързан по някакъв начин И с марячите. Да, в крайна но сметка. те не се взаимно, нали, могат да се Не се допълват, изключват. не се изключват. Така с една шапка го има, нашите читатели утре ще го видят, има го на снимка. С една шапка, така малко мексикански, действително външен вид докарва, но освен с картелите, там знаем, че има и много паравоенни структури от подобен тип. Въобще цяла Латинска Америка има в джунглите, в разни такива хасиенди. Те дори както Мадуро, където го измъкнаха, и той беше в една хасиенда. Точно Нали? така. Така че и тези тук в нещо подобно са превърнали хижа Петрохан, която даже тя не е от социализма, още от царско време, просто вече е на историческия път, на който някога се събирали Георги Димитров и Васил Коларов там да създават партийната организация и явно тези рейнджери са тръгнали по стъпките на партизаните. Там този район е много На известен Васил с... Коларов. Изключително подходящо Всъщност е. хижата е на 1 километър от паметника на Георги Димитров и Васил Коларов, който е обрасъл там малко в дърветата, но който познава района, може да го посети, като падне така блокадата, защото сега е заградено от полиция. А ти кога усети така едно напрягане в полицейските началници? Когато им зададе въпроса за майката и нейния син, дали е от убитите или оцелелите, или по-скоро когато ги попита за Алексей Петров, дали е възможно там да... Ами, като че ли по двата въпроса така бяха доста изненадани, че ги питам, което сега, нали, доста... Не казаха не, което е много да, ясен не знак. категорично Да, отрекоха, че има такова нещо. По-скоро казаха, нали, че не, на този етап не искат да коментират, което най-вероятно може би се работи по някаква такава линия по отношение на укриване на криминалния контингент на това място. Дали ще са от страна на Алексей Петров или някакви други такива елементи, но
Що се отнася Но до те се тази водят майка, наистина беше... еколози, нали така? Да, Те бе, опазват. еколози, пазители, рейнджери, те си екологично с укриват такива престъпници. униформи, на които имат нали, нашивки, на които пише, че са планински патрул. Вече тази майка, която е подала сигнала, това беше по-скоро за мен уточняваш въпрос, но те също не пожелаха да кажа, защото все пак е интересен детайл, ако жената подала сигнал, търсеща сина си, след когато намира трите тела, едното от тези тела не е неговото, дали той не е извършител или по някакъв начин е избягал и дали търсят хора в гората да се укриват. Защото ако предприемем, че е имало убийство, някой ги е разстрелял тия тримата, значи би трябвало да търсят някакви други стрелци. Пък нямам Ма те може да са им колеги, Ми казаха, ние че не се знаем. провеждат издирвания в района. На хора, поне в района, казаха, че се издирват. Много бяха пестеливи по отношение на издирване. А ние получихме много така, много особена информация, която знам, че ти те първа проверяваш, че е бил задържан млад човек, който също се е представил за еколог. Той може наистина да е еколог. Казва, че е еколог в РПУ Годеч. Да, И да. е освободен, без нищо. Този човек, всъщност след майката, това е другия човек, който е подал сигнал. Той намерил телата, нали? Той казва, че намира, да. Бил е в района. Той не знам дали е еколог, може и така да се е представил. Той си от село Гинци, този човек. Там си живее или има къща. И той е син на бивш дипломат. Доколкото разбрах, да, син е на бивш дипломат и е държан 24 часа в районното в Годеч, разпитване и в крайна сметка е бил освободен. Най-вероятно не са намерили данни, освен че наистина е свидетел, просто случайен човек, който е видял труповете. А вярно ли е това, което говорят хората от Гинци, че под едното тяло е имало карабина? Значи всичките са били въоръжени с пистолети, те са намерени до тях, както и гилстено под едното тяло карабина. За карабина, доколко те са били, имат и обгорели едното от двете тела, един е с обгорели дрехи, другия с част от косата и брадата. Има и автомати в къщата, не са били тези с автомати. Въпросът е, че тук също не отговориха с какво е стреляно по тях. Може би с всичко. И с пистолети, и с автомати. Да, това не се все още, въпреки че в крайна сметка, след като вече са се качили и правят огледа, със сигурност вече е ясно най-малкото с какво е стреляно и дали стрелец е различен от тях тримата или става въпрос за така нареченото разширено самоубийство. Един е убил двама, ти се е самоубил. И какви са тези двама човека, които издърват, един е непълнолетен, това те първо остава да очакваме да ни разкрият. А мене също изключително много ме притеснява и тази информация, че всички са гледали и са виждали как се качват нагоре момичета и момиченца, т.е. деца момичета, откъдето дойде това за педофилската мрежа. За мен това лично е супер притеснително, ако те са се възползвали по грозния начин. Вече тя не им функционира една от страниците, но ако се отвори по архив, може да се види, те са рекламирали като планински обучения, преходи, рейнджърски, всякакви такива за деца, като летни лагери. Но ако има действително пък такива случаи, те родители къде са? Защо няма някой родител да се обади да каже, аз пращах детето си през лятото там на обучение? Кой ще си изпрати там детето при такива хора? Не, официално. Рейнджери, лагер при рейнджери. Те са организирали такива типа там планински преход, ориентиране, походи. Така че има такива много школи Ние не знаем кой ги организира и това е Петрохан, има хижи и той е популярен туристически район. Всъщност тази хижа се намира до една много популярна чешма, пак ви казвам до паметника там на Васил Коларов и Георги Димитров и всички хора от региона ходят там целогодишно да си наливат вода, пък през лятото е пълно с народ. Всички са ги виждали тези рейнджери, защо никой до сега никакъв сигнал, нищо не е подавал, въпреки че част от хората се оплакват, че се държали дори грубо, арогантно, размахвали се оръжия и така нататък, не знам. Просто хората вече като че ли избягват да
да се занимават с институции, да си при... За да не ходят после като главоболие и свидетели да не ги години викат. наред. Да, А и тези хора така толкова агресивни. да. Най-малко никой не е искал да яде Аз бой, поне нали с така? някои хора, които казват, ма те мислят, че на някои това са деца. Защото ти виждаш, примерно, качени в някаква джипка 3 деца и ги водат. Мисля, те не се дърпат, не е да пищат, нали, явно не е изглеждало като нещо насилствено. Той, каквото се е случило в тази хижа, която е около един голям периметр, който е бил ограден. Нали, те не се е случило някъде в района, където има други хора, че някой нещо да забележи или да се усъмни. Или пък го е било страх да каже, защото Или има и друг също, вариант, ако тези деца са били предварително другирани, за да седят, да не мърдат, да Възможно не е, оказват възможно. Няма за съпротива. момента нито казват някакви данни за наркотици, за тези оръжия също не се казва. Казаха, че имали лиценз. Не знам как се вади лиценз за автоматично оръжие, защото това е... Точно това щях да питам. Това са много оръжия и какво Нали, става, как ги дават. Значи, ако аз или ти кандидатстваме, ще ни проверят Нали, различно отгоре е за долу. ловно оръжие, за пистолети, но с автомати хора да се разхождат, освен ако не са от тези ловните автомати. Не знам. Това също допълнително предстои да се изяснява. Надявам се, защото днеска беше брифинга от страна на МВР, надявам се господаря на разследването от прокуратурата вече да излезат с доста повече подробности. И то след като вече е влезнато вътре и се знае. вече да се разбере, защото очевидно все пак това не сме през 90-те години, това сме вече 26-та година, се случват събития като в някакъв филм, който в последните години Това е гледаме страшен трилър. с сценарии, Страшен такива, трилър, нали, в да. някаква хижа, нали, с някакви въоръжени хора, отвличане, деца, убийства, нали, много Ми странно. по-мексикански е. По мексикански, то не е случайно, този човек се е върнал от Мексико, може би има ноу-хау, който е приложил тук. Но въпрос е, защото те вече го усетиха как вчера се от прилага. Телеграф питахме МОСВ, те категорично казаха, че нямат нищо Точно общо. това щях да А те се попитам. оказа, че имат Да. много общо, защото те са разписали там споразумение или какво ли е, що ли е, те са дали по някаква форма тези да се водят планински Рейнджери, патрул, да. рейнджери и така нататък. Значи, Но те казваха, те не са наши служители. Да, те не са, но вие имате подписано но споразумение. по някакъв начин сте им дали карат бланш, те там да оперират в тези горски територии. Понеже другата тема, и ясно е, че това ще го следим. Ясно е, че това няма да ни е последния разговор за тази тема или последния материал. Напротив, те първа нещата, те си стават още по-мистериозни, още по-завързани. Трилър върви. Но искам да приключим малко с другия скандал, който е безпрецедентен. Той само, че касае съдебната система и е за кокаиновия крал Евелин Банев Брендо. Този човек за първи път се случва такова нещо за престъпник, шеф на затвор, и то не на кой да е, на най-големия централния софийски, да иска освобождаването му. Какво ще се случи от тук нататък? В кой е топката? За това решение Брендо да излезе или да си излежи? Ето, той съда се произнася. В смисъл, вече като е подадено такова искане, въпросът е, нали, защо точно директора на затвора, извън другите нали, инспекции са там, които по принцип проверяват дали затворника подлежи на такова условно освобождаване. Той е подлежал. Нали, този директор на затвора е надиплил 100 документа, че Брендо е супер добър. Поправил се и така. Но просто това е еднолично, нали, препоръка само от директора. Любопитно е как го е решил. Може би те сега от правосъдното министерство си го проверяват, но както знаем, с Брендо нещата никога не са случайни, както самата и никога не е поява, така, както изглежда. Самата му поява пред затвора, да. това, че доброволно се предаде, според мен тези всичките неща са изчислени и съответно това е било пресметнато, кога ще бъде и условно освободен. Аз съм сигурна, че много хора се вълнуват от Брендо. Сега да не получим и ние по една книга, как беше Лотоса или какво беше, проговаря в мен, нещо такова беше. Гласовете чувам или някакво, да, имаше Чуваше гласовете. Да. Знаем ли кога ще бъде насрочено това заседание на съда, което ще каже да, излиза или не? Все още те си имат график съдиите. Предполагам, че в щат, като е внесено,
в съвсем тук близките дни ще има насрочване на такова заседание, така че ще разбереме, надявам се, повече подробности на самото заседание от мотивите за това искане. Мен ми стана най-странно, че тази поправка в закона, която дава реално право на шефа на затвора да го поиска, е направена още 2017 година. И в тези 9 години никой шеф на затвор не си е позволявал, особено по голямо медийно дело, да пожелава престъпник да излезе предсрочно на свобода, защото се е поправил. И още повече, ти кажи, ти ги разбираш най-много нещата. Брендо влиза, предава се самичък, да кажем, никой не го арестува, той само отива. Юни месец 2024. Това е година и нещо. Той беше осъден на 10. Как така? Той толкова много работи и му приспада. Той при нас... Те толкова работа няма как да изработи. Присъдата в България, която излежава, е само за пране на пари от наркотици. Тя е на 6, мисля, че 6 или 6,5 години. Има, трябва да излежи 3, нали? Ами те са му приспаднали доста години, които е бил в арест, домашен арест беше, така че аз не знам. Но и е работил. И е работил. Ти знаеш какви коментари имаше, да че той няма толкова работа в затвора. За 3 и се води, че работи нещо, те му се броят, нали, там един за два излежани, един работен са 2 излежани. И съответно човека може да ги е свалил до минимума за условно предсрочно. Нали? Най-вероятно той всичко това го изчислил, защото той първо трябва да лежи присъдата в България, за да лежи тези, които са от Италия 20 години и от Румъния 10 години. Които според мен никога няма да лежи, защото ако беше в италианския затвор... Там 20 години, там беше най-тежката присъда. Но понеже е тук, той първо лежи българската присъда и след това трябва да са останалите. Да. Което явно той го е сметнал, че няма да случи, но това не е случайен човек. Това сега, за разлика от тези за преди малко, които говорихме, където става въпрос за убийства и така нататък, в неговия случай това е просто човек свързан с контрабанда, с далавери, с хитри игри, които... само че само той си казва, нали, е получил този прякор кокаиновия крал. Това е също, но това не е човек, който се занимава с някакви, да кажем, убийства, се занимава по-скоро с не точно измами, но такива спекулативни дейности, които много добре може да изчисли и да направи така, че да се измъкне винаги сух или да се добре изпипал всяка една дейност, която ще върши, за да може да не бъде хванат или поне не за дълго. Сега на ход е съда. Ами да видим, съда ще се произнесе по съответните документи. Ако всичко в документите е брилянтно, не знам какви основания ще има да... Всички казват, че то е законно, но не е морално, което е реалността. Закон и морала са различни понятия. Нали? Морала е повече в живота, в съда гледа закони. Така е. Но ако имаме нещо ново, веднага ще се включим, веднага ще пуснем лайв, ще ви информираме, така че бъдете с нас, четете Телеграф.